Една от основните и най-важни, с която започнахме след ящах още от първата минута на влизането в кабинета, е справянето с COVID-ситуацията и не толкова справянето, колкото подготовката на здравната система, ако се наложи в последващите месеци да поемем по-тежка вълна. На всички пожелавам да няма такава и силно се надявам, че няма да има такава, но ние трябва да бъдем готови. Още първите 3-4 дни успяхме да подсигуриме достатъчен брой интензивни легла, което е решаващо в случая, при евентуално тежка ситуация. Още в първите дни взехме решение за отпускане на безплатни антигенни тестове, които вече са отпуснати. Със сигурност не е в пълния ресурс, който е нужен, но водили сме разговори с министъра на финансите и сме определили параметрите, които са ни нужни, и още следващата седмица ще бъдат отпуснати допълнителни средства и за защитни облекла, и всичко, което е нужно за предпазване на хората, работещи с COVID, за безплатни антигенни тестове и да се подсигури заплащането на хората, които осъществяват вакцинация. На болниците, в лечебните заведения, тези пари вече са подсигурени с задна дата, с новия анекс, ще бъдат отпуснати с задна дата, от когато са стартирали. Но с другите средства, които ще получим от Министерството на финансите, ще заплатиме на лекарите, които работят по РЗИ-та и които нямат договор с здравната каса. Стартирахме мобилни групи, които вече работят в около 17 области на страната, да провеждат такива безплатни тестове в отдалечените и труднодостъпни региони и съответно при нужда и при желание от хората да бъдат вакцинирани. Първата ни точка извън COVID ситуацията е един наболял проблем в годините, в който според мен абсолютно никой министър не пожела да го започне. А това е механизма за остойностяване на лекарския и на сестринския труд. Изключително важно. Той е част от по-мащабната реформа на здравеопазването, според мен. И в крайна сметка трябва да се стартира такова нещо. Ние проведохме вече разговори с съсловните организации на специалистите по здравни грижи. Очаквам от тях да ни бъдат хора за дадени хора, които да участват в работната група. Работната група ще започне работа още от понеделник другата седмица за изготвяне на проект в най-кратък срок. Говоря за 15-20 дни и в последствие за изготвяне на цялата наредба за остойностяване на труда. Втората задача, която сме си поставили, е подобряване на превенцията и профилактиката в детското здравеопазване. 100% продължаваме изготвянето на проектите, които влизат в плана за възстановяване и за психично здраве, и антираковия план, и плана за спешната помощ по въздуха. Всички тези инициативи, по които се работи, ще се постараеме, ако можем да ги завършим в този мандат, защото това са изискванията. И значи, аз съм по принцип със становището, че трябва да бъде намалена карантината. Не мога да го кажа, а казвам, защото експертите трябва да се произнесат, и професор Христова, и доцент Кунчев, и професор Аргирова. Всички специалисти, които работят в тази област, те могат да кажат колко време е риска от заразяване при този тип на вируса в момента. Каква оценка правят? Казвам ви, оценките ги правиме на седмична база вече. Затова и последната заповед не я издадохме за 15 дни, а за 7 дни, за да може, стараеме се обществото да бъде максимално разтоварено. Задачата на Министерство на здравеопазването е да подготви системата на здравеопазване, да бъде готова, хората да не мислят, ако се наложи, да ползват системата на здравеопазване, а да бъдат свободни, да практикуват професиите си, да живеят свободно, с минимум ограничения. Това ни е целта. Казвам го. Не ме карайте да говоря с цифри, защото няма да бъде коректно, докато не се произнесат експертите. Аз казах, че аз издавам заповедите, но след решението на експертите. В понеделника смятам да свикам надзорен съвет на
здравноосигурителната каса, където чрез електронно направление всеки общо практикуващ лекар ще може да назначи безплатен тест за пациент, който той прецени, че има нужда от такъв. По този начин ще имаме една първо спокойствие и така едно изследване безплатно за пациентите. Второ, смятаме да имаме една по-реална снимка на хората, които са носители на коронавирус в момента. И трето, да имаме по-бърза и по-адекватна реакция. По отношение на вакцинацията искам да кажа също няколко неща. Виждате и сигурно следите данните, че последните 3-4 седмици, особено последните две, има едно увеличаване на броя хората, които се вакцинират. Ще разшириме възможността това да продължи, като също на следващ надзорен съвет ще вземем решение закритите временни имунизационни кабинети да могат да работят отново. Защото към момента по НРД-то договори имат право и на заплащане на приложена ваксина, право общо практикуващите лекари само. Ще включим и лечебните заведения, ще включим и резиитата, които на практика не са спирали да го отправят. Така че този момент за малко беше запушен, но смятаме да го отворим и очакваме една по-високо така вакцинационно активност сред хората. Интересното е, което искам да ви кажа, не залагаме на някаква много тежка мега кампания, супер кампания, просто залагаме на откровени послания към хората и те за сега носят позитив. Казваме няколко неща, имаме налични ваксини, второ, имаме гарантиране на поставяне ваксини, които към момента са подходящи и не са извън годност, както имаше такива въпроси. Много строг контрол по отношение на спазване хладилната верига е реализиран. Наблюдаваме тези, които са извън годност, да няма абсолютно никаква възможност да бъдат приложени. Със сигурност стартираме нови проверки на много места, в много болници. Включително ще ви кажа, ако искате, може да го запишете и като новина, че от утре ще пуснем писма до болниците да получим не като проверка, като разчет. Заради сформирането на екипа за установяване на лекарски и сестринския труд, ще искам от всеки лечебно заведение да получим нивата на заплащане на административния персонал. Казвам ви, една инициатива, която ние започваме. Със сигурно имаме преразглеждане на всички правени проверки и назначаване на нови. Тепърва ни предстои съвместна среща с Министерство на образованието, за да подготвим началото на учебната година. То не е само въпрос за тестове, въобще за цялостната организация, за налагането на евентуални мерки, ако имаме по-тежка COVID вълна и обсъждане на цялостната организация за стартиране на учебната година. Родителите трябва да бъдат абсолютно спокойни, гарантирам ви го, че Министерство на здравеопазването съвместно с Министерство на образованието, вече сме водили такъв неформален разговор с министъра на образованието, ще бъде направено точно както трябва да бъде и няма да бъде както до сега. Очаква се в средата или след средата ни на седмица да има безплатни антигенни тестове, които ще могат да бъдат изписвани от общо практикуващите лекари. И са безплатни за хората. По повод на линейките вече са задействани нещата, даже вече сме провели разговори за Варна и чисто технически трябва да се осъществи връзката между това, което ние сме подсигурили Министерство на туризма, което се надявам още другата седмица да се случи и да не важи само за този сезон, а следващия сезон също да бъде на разположение. Има уверение от Бургас, но тъй като от следващата седмица ние започваме проверки в лечебните заведения в цялата страна на случайен принцип, много вероятно да бъдем и там, така че по принцип заповедта е подготвена за проверката на това, което вие визирате, може би още от миналата седмица, случая, който беше представен с едни уникално високи цени в частен център. Проверката, която назначаваме е първо за нивото на оборудване в тези кабинети или заведения,
спазването на правилата от страна на РЗИ и другите контролни органи. И това, което ще искаме, базата, на която се формират тези ценоразписи на тези частни центрове.